Мисля, че вече сме готови. Давам думата на Кръстника. Моля за малко внимание и тишина. Заповядайте се. Да радва мама и тати и на здраве на всички гости. Слава на християнката, да е дари Господ с толкова щастие, че понякога да пада на колени и да си моли за капчета ни щастие. Да изива и дава. Явно кръстен за теб по тая част. Трябваше ми да продължаме, да сте живи и здрави. Така, какво си приготвил, Кръстник? Искаш да борим? Така, Кръстника дарявам. 100, 200, 300, 400, 500. Като начало. 500 лева за кръщен събрал. Живи и здрави. И? 20 кипи. Ирики чек за родителите. Благодаря. За Кристияна. Кукла Барби ли ти? Какво даваш? Ако бях ясно видя, ще да видя кой има вътре. А, той има колички. Да, още има за Кристияна. А, той е кукла, да. И за Ванеса, за Ванеса. Също и за Ванеса. Протоменте, че ще има оттиши пири. Нас толкова. От вас толкова. Айде, Вики, чек за Кръстника, специално да го изпращаме така на праца. Може да седеш, край неща. Добре, ще. Малко пари не трябва, ако имаш. Коле на версия от три обаче. Става. Да, да. Така, дядо Румен. 50. 100. Баба Краса. Или Леля, как е това? Баба. 150. 200. Ота, чакай, малко. 250. 300. Не си обрява да някакъв банк обадва. 350. 400. 450. 500. Сигурно. 500 лева от румбата и от красата. Живи и здрави. Браво. Лека нощ. Добре, кака баба Иванка, 150 лева. Браво, те живе и здраво. Али едно кратко изпълнение с нея. Благодарим да си живе и здраво. Така, Весно, артиста, познат.
с неговата съпруга Данчето. Тъй като Данчето е в Германия, за съжаление. Но бъде, право, да? По задачи. За малката вест кода 50 лева. Така? 50 лева, един кучек за Митко и Карлева. Още 50. Малко с Митко дава прави един кучек. Али Генса? За Руми и Краса да запева тук на Дансинга. Какво ще бъде? Ще има ремикс, кючек и целувка. Горчу. Ремикс, майко. Айде група. Тъй като времето много напредва и сме доста хора, моля ви, позволите да са по-кратки. Петър за оркестър. Петър за оркестър. Без кишек. Кой си? Боян и Галя. 100 лева. Браво. Живи и здрави. Еску и Жана, най-добрите закуски, става леко. 100 лева, с пожелание за малката да е много жива и здрава, да радва много лека. Къси ти? Така, плен с козета на Янко Вятър, по нови прякор климатика. 95 лева, са жива и здрава. Така, доделя ред и на пресния младоженец. Как беше на Меден месец? Добре. И Бял Петров и Брат Маков. Ицо Ивана, 100 лева. 5 кинта за оркестър. Егю. Бона седа. Добро си. Добре. Бяката, Медиалко и Дида, взета на веригата. 100 лева. Браво, бяка. Сега че брат, къде брат? Димо и Дора, 100 лева. Лелета, Топчо Нела, 100 лева. Запрашивам се. Скинта кръсен си с една лампада. Айде вас. Давай, майстор, пусти, че няма да. Още 20 рубежа жилета за спел. Продължава малата.
160 лева. Браво! Са живи и здрави. Димо Карата, от обода на Варна. 100 кита. Димо и Галина, така? 5 лева, да. Здравствуйте, подкрасно сте. Добре. Една лампада, като има награда, едно шуменско кот и целя му е дадат. Общо 5 лева. Кръсен сте с подкрасниците. Зубага, айде. Танко и села. Столя. Бебито и седна. Столя за кръщелците. И... Общо 10 лева. Общо 110 лева. Кръси! Кръси! 20 секунди го чувам с кръсницата на барабанки. Възко! Децата ли са твои кушите? Точно за следа или от заболевите. Стоби. Така, общо 10 кита дава за следа, защо ваги с тела и без един кичер, точно някак кичер. От Варна и добрите. 120 лева са живи и здрави. Данчо, зета на Май Пенче. И Галя, 100 кипа. Пряко ме ще го кажа, като сме тримата. Давай, Цоки. Радко, Цоко, Мечкарин. Тъй добре ли? Те трябва за оркестъра. Един куплет, не знаеш. Лампата. Я вручу. Лампата няма кой да ми запали, когато съм една вкъщи. Ключах да не мога да лъжа, ключ имам, права нямам. Да се бъдя на кретона. Жената ми вика, простак идиот. На здраве! И още 100 лева за малка кашелца. Да си купите едно момченце. Няма пари. Ай, продължаваме за вас. Така, колеги на Метко, Димчо и Немка от Кипра, 100 лева за решилста. Пет лева специално за нашия барбарист, соло барбанки за Димчо специално. Айде, веси! Спукай ги малко без барабани, вече!
Но е понеделник, пак ще ходиш за пластици. Гледам. Как се тръгнал? Тега, да приключихме. Давай, да. Валя за кръстите. Валя за кръстика. Валя за тебе кръсти от Янаки. Дай му ги, те са за кръстика. Специално. Да не ме изпреварва с тихлата хлада. Да, повече да е. Вижте, че и не го казвам. Много ме с хлада. И 100 кинта за малко екрашенца от Янаки и неговата съпруга. Живи и здрави. Добре, че братка. Радко и Дора. 100 лева. Живи и здрави. Леле, Радка и Чичото. 150 лева. Браво. Живи и здрави. Тега, точно в Германия Ангелина. 120 лева. С желание кръстника. Кръстницата е цялата маса на кръстника. Да изиграе Велики човек на дансите. Обаче за кръстника има ремикс и горчиво. Иван, дъдъде! 80 лева. Иван и неговата съпруга, 80 лева. Красио и Дида, 100 лева. Танко и Лилка, 100 лева. Окей, дай си тези оркестър. Сандалите, да. По-известни като сандалите. Вайсиева, румбата, румбата, краса, Митко, Даниела и кръстниците, зелена салата, майстор. Али румба! Thank you.
кръгови. И още 200 лира от Диво Гидра, ето цяло семейство са налови, да са живи и здрави. Общо 260 лира. Браво. Така, Данчо и Леля Сърда, 100 лева. Браво. Леля Гина и Деко, 100 лева. Окей, 10 лева за оркестъра. И 100 лева за кашелъцата, като има желание. Джинса на Митко и Даниела да запеят на танците, танца на пингвините. Абе, то с Григо, къде може да държи?
Пико и ми има 120 лева, са живи и здрави. Последните 20 кипна бяха за кашенца. Браво! Тега, колега на Митко, Соня и Митко, тега 100 лева за кашенца. Браво! Живи и здрави! 20 кипна, Топчо, Елимата съпруга, една мазна девятка. Мазна! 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 Yeah.
скоро два лежи с и една почивка до Мадрид. Приятел за нас.
Ало, тук ли сте? Добър вечер. Здравей, Иване. Така, една девятка за вас снимате. Маса. Да.
Thank you.